Здравейте, драги приятели и привърженици на forsales.bg. Много от вас писаха в коментарите напоследък, че искат да видят тон колони. Окей, казах на колегите, колеги, пратете някоя тон колона и те, какво да правят хората, изпратиха ми 5 тон колони. Значи тук имаме една, която ще видим днес и зад камерата, точно отзад имам още 4 кашона. Така че ще бъдете щастливи, обещавам. Днес ще започнем с най-малката тон колона. Интересното тук, за добро или за зло, реално все още тези продукти не са в сайта, доколкото знам, което означава, че аз няма откъде да прочета какви характеристики имат, така че ще видим всичко заедно от самата опаковка, от самите инструкции и така нататък. Не съм ги виждал, не знам за какво става въпрос, само знам, че са тон колони. Айде да отваряме първата. Окей, за това видео съм взел най-малката. И тя се оказва доста голяма. Хайде да отворим и да я изкараме, за да видим аджеба какво има вътре. Разпечатах само за да видя дали е тон колона или са други продукти, но не съм я разглеждал, обещавам. Окей, може би ще по-добре да сваля кутията на земята и да изкарам тон колоната, защото иначе би било трудно. Окей, имаме си тон колона с колелца. Това е страхотно. Отзад са всичките газари и щуротии. Нека видим първо отпред. Има си стикери, които аз бих махнал при първа възможност. Отпред няма кой знае какво за гледане, освен това, че тук пише следното. Можем да използваме с USB. Подготвил съм си флашка с песничка. С SD карта, като караоке колона. По принцип е караоке колона с микрофон. Радио, има вградено радио, можем да използваме с китара. Мисля, че може да записва, пише нещо REC. Bluetooth и глас, това за глас не знам какво точно имат предвид. Останалото е на китайски, аз не разбирам китайски, така че ще се придържаме към това, което е на английски. Нека видим отзад. Digital Super MP3 Player. Звучи страхотно. Ето тук имаме екранче. Нека я включим всъщност. Батерия или към тока. Към тока 15 волта. Батерия. Тръгна. Добре. Ще сложа целият еквалайзер на 0, за да няма изненади. Така. Вкарвам флашката. Първо ще ви покажа какво има всъщност. Нека видим. Първото нещо, което имаме е екран, на който виждаме откъде всъщност хваща звука. В случая на Line. Има Bluetooth, който мига, можем да се свържем по Bluetooth. Показва ни също индикация за батерията. Отдолу точно имаме USB порт и под него SD Card Reader. Отдясно имаме контрол за MP3 плеера. Съответно, когато включим флашката, можем да избираме коя песен да си пуснем, дали да се повтаря една и съща песен, плей, пауза и тем подобни неща. Отдолу точно имаме вход за адаптер на 15 волта 2 ампера. Така можем да включим в тока и да не използваме батерията, в смисъл такъв да ня хабим, когато не е необходимо, в друг случай пък можем да използваме просто батерията. Това го избираме чрез копчето, което е точно от дясно. След това надолу имаме различни връзки за 12 волта също, ако искаме да я включим към акумулатор или директно към кола. Имаме AUX, Auxiliar, в който можем да включим друг вход за аудио. Най-отдолу имаме вход за микрофон. Имаме усилвател за микрофон, който можем да включим или изключим. И тези въртящи копчета всъщност са това, което нас също много ни интересува. Конкретно първото е за силата на звука. Второто и третото всъщност са еквалайзер за бас и за високите честоти също. След това имаме контрол на силата на звука от входа, който е горе вдясно. Имаме ефект ехо и имаме сила на звука на микрофона. Когато свържем микрофона, за да можем да контролираме колко силно звука от микрофона се смесва с музиката, която сме пуснали. Също така имаме една антена, защото очевидно работи и като радио. И сега аз предлагам да тестваме тази тон колона. В момента е на батерия, така че ето включваме флашката, веднага светва USB и тръгва първата песен.
Може и така. Я да видим какво лайзера. Трябва да кажа, доста добър контрол имаме върху реално високите и ниските честоти, което на мен много ми харесва. Аз съм много педантичен за тези неща. Всяка промяна, която правим на силата на звука или на еквалайзера, веднага се показва на екранчето. Показва ни какво точно пипаме и как точно го променяме. Това е супер, това е много яко. Дай да видим следващата песен. Тук каза нещо на китайски, това не беше от моята флашка. Като цяло на мен ми звучи доста добре, имайки предвид, че това е най-малката от всички тон колони, които ние ще пробваме. Съм изключително впечатлен, много ми харесва. За разлика от една друга тон колона, която преди време пробвахме, тази няма толкова интересни и ефектни светлини, ефекти, дизайни и така нататък, но пък ми се струва още по-добра от към качество на звука и контрол, който реално можем да имаме. Много ми хареса всичко как е изкарано, можем да свържем, да развържем неща, да увеличим, да намалим. Доста е добре. Сега ще чакаме песента малко да набере скорост, да чуем как звучи. Реално е следобед и не искам да преценявам много съседите, но за момент поне ще тестваме. Това беше наполовина и е обърната с гръб към мен. Като цяло, мнението ми за тази тон колона е следното. Секунда. Мнението ми за тази колона е следното. С това не можеш да направиш дискотека. Определено. Но пък, ако искаш да се я сложиш в колата, когато ходиш за риба, или пък се събирате някъде с приятели, навън, на пикник, на барбекю, в двора, това е уникално. И между другото, съвсем наблизо всъщност има детска площадка, на която си играят деца, но уикенда се събират родители и деца да празнуват рождени дни и забелязах хора, които носят такива тон колони в парка и си пускат музичка и се забавляват и си имат много яка обстановка, много яка атмосфера, така от нищото. Имайте предвид, че това е най-малката тон колона от всички, които ще пробваме в едните дни, но въпреки това мисля, че е на доста добро ниво. Страх ме малко да увелича до край. В момента е на мощност 5 от общо 30. Можете горе-долу си представите какво се случва, ако увеличим до край. Пак казвам, с това не можете да звучите една дискотека. Не очаквайте нещо подобно. Но определено можете да си звучите едно малко добре спретнато парти в градината. Или пък дори в къщи. Защо не? Отивате на купон, носите си я на колелца, без проблем и си купонясвате. Окей, драги приятели, това беше тон колоната за днес. Надявам се да ви е харесала, тъй като много от вас питаха. Надявам се много да ви е харесала. Препоръчвам ви да хвърлите едно око на линка в описанието на това видео, за да можете реално да видите продукта и всички подробни детайли. Окей, мисля, че това е всичко, което аз мога да ви покажа за днес. Хвърлете едно око наистина на описанието, за да видите колко вата е, какви са размерите, просто малко по-детайлна информация, която може да ви бъде полезна. И съвсем скоро ще се видим в следващото видео, което вероятно ще бъде за друга тон колона
тъй като имаме няколко и ще ви ги покажем много скоро. Окей? Аз съм Юлиан Маринов, а това беше едно видео на forsales.bg. Абонирайте се, кликнете на линкчето, за да видите всички подробности на тонклоната и с вас ще се видим съвсем скоро в следващото видео. До нови срещи!